Нас е госпожа Симона Бакерети, която е представител на Европейската комисия или по-точно на секретарята на програма LIFE. Програма LIFE е една европейска програма, която финансира дейности, свързани с опазването на природата и биоразнообразието, промените в климата и така нататък. Тази мисия на госпожа Бакерети се счита за финална мониторингова мисия, тъй като проектът ни би трябвало да приключи края на месец юли тази година. Същевременно имаме и така наречения външен мониторингов експерт, в лицето на господин Ивайло Зафиров, който ни оказва, както и колегите от Брюксел, много сериозна подкрепа в цялостното изпълнение на проекта. А след това какво следва, след този проект? Това е един въпрос с много отговори. Всъщност за целта, за да успеем да преценим по какъв начин да поемем, в рамките на началото на месец април тази година бе проведена една среща, на която участваха представители отново на държавната администрация, на 6 държавни горски предприятия и на неправителствени. В тази среща бяха идентифицирани множество проектни идеи, които да бъдат реализирани за напред, включително и програма LIFE. Като това ще бъде част от така наречения Afterlife консервационен план, с който ние ще постигнем устойчивост на постигнатите резултати до момента и ще ги надградим не само на територията на Източна България, но и на цялата страна. Мога да говоря много за различните видове проектни идеи, които са свързани с устойчивото управление и опазването на горите и горските местообитания, но за мен изключително важно е, че успяхме да постигнем едно ключово и много ползотворно партньорство, отново казвам, между държавна администрация, собственици и стопани на горски територии и неправителствения сектор, което се надяваме за напред да бъде толкова ползотворно. Само да се представите. Казвам се Николай Василев и съм началник отдел стратегия и планиране на горското стопанство в Министерството на земеделието и храните.